Чакаш на опашка в КАТ? Поздравления! Току-що призна пред 30 непознати, че времето ти не струва нищо. Опашката е природна селекция. Тя разделя хищниците от тревопасните. Хищникът не чака. Той създава усещане, че другите чакат него. Първо, заставаш начело и гледаш само напред. Ако някой дръзне да се оплаче, хвърли му бавен, пренебрежителен поглед. Отдолу нагоре. Без думи. Биологията ще свърши останалото. Второ, ако някой ти каже тук има опашка, отговаряш хладно. За теб да. Чиновникът зад гишето ти иска документ. Не бързаш. Подаваш го бавно с 2 пръста. Нека усети, че това не е неговото гише. Това е твоята аудиенция. Запомни, опашката не е място за чакане. Тя е арена. А на арената има само гладиатори и публика.